VBOX и YouTube, това е Village Survival епизод 5, в който ще си направим диамантена кирка и още две айрон. 5, 6. Добре. Надявам се да сте се посмели на миналия епизод. Така, един диамант. Добре. И оставяме това, това и това. И ще вземем това. И сега ще чакаме да слезем до 12-то ниво. Добре. Фак. Кам. Кам. Не сме дошли точно за това тук, но как да не поберем малко копа се свърна. Служение тоже значим местенцето. Тук малко ще покопая надолу. Фък, фък! Добре. Как да се измъкна от тук? Добре. Падахме с аракирката и с диамантената, но за щастие имам още едно. Ще използвам сега тази кирка за майнване. Тъпото нещо. Как не можам да се сетя. Добре. Иди ли сега? Манко. Бум. Съжалявам, но боли ме гърло. С торчо изгоряхме с всичко и толкова е казано. Ужас. Юст на Саут на Норд. Добре, ще е нататък. Ще гледам в един клип как един пич открива диаманти на Норд. Затова тръгнах от тук. Така. Тъпият е това, но е това. Заради това сгоря формата. Така. Два четвърто. Добре. Пак някаква тъпа пища. Така. Гол. Лапсу позови. Така.
имам 3 голата. Добре, следим в всяка цъка, че горе. И продължим надолу. Така. Така. Добре, даже... Айде още една ранкирка. А, си почти. Имаме кол и така. Торча. Ставам тя глупост тук и ти не мога. Добре, тим тук надолу. Ако сте лякнали, ако сте лякнали миналите ви клипове, ще се субскрайбнали. Нали знаете какво е 30 минути епизод на Minecraft Village? Бум. Дори до 9-то на ниво. Но ще продължим така. Чо лава? Сега тук ще почва само на нощата. Добре, ранкирката не заслушваме. Че подраз... Да, не. Подозрително. Така. Ще продължим от това така. Защото в пещерата може да има много нещо. Мразя така. Окей, okay, само ли бе?
Ето видях. Добре. Вече тук ще ми трябва само камън спон да видам. Пробвам да заобиколя това. Така. Норм. Лицо, защото съм намирал така. Потрето на диаманти. Така. Така. Все нататък. Така. Два скриншота. Окей, нататък не съм ходил. Ходил. Да. Добре. И да, като цяло мисля това да бъде епизода за Великата Вавло. Всъщност, да. Окио! Добре.
така, в другия епизод ще експлорваме нататък. И мисля, това да е като цял епизод, надявам се да ви е харесало. И... да. Чао!